Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. В днешното видео ще отговарям на вашите въпроси, свързани с моята операция на носа, с ринопластиката, която си направих на 8 декември 2021 година. Това е вече преди година и 4 месеца. Тези от вас, които за първи път попадат на моят канал, но се интересуват от тази операция, искат да се направят, имам плейлист, който ще бъде оставен долу в описанието, ринопластика, където имам, мисля, че 3 или 4 видеа, които споделям изцяло всичко преди операцията, след операцията, възстановяването с много подробности, така че ще ви бъде полезно. Тук ще отговоря на вашите въпроси, свързани с това как се чувствам, дали съжалявам за решението, което съм взела, бих ли се подложила на нещо друго отново и разни такива. И сега малко предистория. За тези от вас, които са любопитни за резултата, сега се оперирах в Турция при доктор Алпер Аксакал, като решението взех според мен само единствено благодарение на Medical Courage. Те са здравен информативен център, който беше до мен през цялото време, целият им екип, имах придружител, включително имах уреден транспорт от там, имах преводач, който ми помогна с документите, с изследванията, с абсолютно всичко. Като цяло помогнаха за избора на доктора и общо взето от самото начало до края бяха плътно до мен. И това е единствената причина, която 2 години след като взех решението да си направя операция, се случи, просто защото наистина се чувствах спокойна. Преди това ми плашеше пътуването до Турция, имайки предвид, че там масово не говорят английски. Това беше нещо, което Medical Courage решиха като проблем. Съветвам и вас, ако на някой предстои да се консултирате с тях, абсолютно нищо не губите, даже безплатна консултацията, просто за да сте спокойни и да не правите нищо на своя глава в чужда страна. Става ли въпрос за каква сериозна процедура и като цяло за всякакъв тип операции, те могат да ви обърнат внимание не само за пластична хирургия, но и специализират в по-сериозни заболявания и проблеми. Това е вашите въпроси. Понякога липсва ли ти старият нос? Не, изобщо не ми липсва и най-странното е, че в моята глава, тъй като наистина ми е било комплекс и наистина не се приемах с този нос, някакси така умът ми беше изменил образа, че аз се виждах с нещо подобно на носа, който имам в момента и гледайки мои стари снимки, аз не съм се виждала по същия начин, както съм изглеждала тогава. Сега мога да го видя, но тогава умът ми е изменил образа ми така, че да се приемам тогава. Аз знаех, че не ми харесва и прямо като се видях на снимки не можех да се позная и си казах, аз не изглеждам така в огледалото. Така че не ми липсва със сигурност. Бих направила пак същата процедура и то на същото място. Както вече разбрахте от интрото на видеото, абсолютно съм благодарна на Medical Courage, че бяха до мен, че ми помогнах и с избора на лекар, на клиника, дори на място, където отседнах, че бяха до мен през цялото време и не бих сменила нищо абсолютно. Ако ме питате в момента дали съм била хоспитализирана, аз най-вероятно ще ви кажа не, защото така го усетих. Не мога да повярвам, че съм била в болница, че са ме поставили под пълна опойка. Всичко мина толкова бързо, толкова безболезнено. Повяването мина ей така. В момента дори знам, че ми беше кофти няколко дни, но все едно нищо не е било. Така че абсолютно бих направила същото нещо. Не съжалявам изобщо. Имало ли момент, в който си съжалила, че си го направила? Не беше момент, в който съм съжалила, че съм го направила, просто не бях сигурна какъв ще е крайният резултат, тъй като имах една ситуация с моя страшно близка приятелка. След като се върнах от Истанбул, аз говорих по фейстайм с нея, при което не обръщах и се мислеше настрани. Тя каза, изобщо не ми харесва носът и отстрани или отпред, нещо такова беше, при което изобщо не беше съобразено. Изобщо не беше на място. Аз бях, може би, 1.5 седмица след операцията. Съответно, първите няколко месеца имал ток носа. Въобще не изглежда по начин, по който изглежда накрая като финален резултат. И аз дори на видеята, които съм снимала, примерно мисля, че на второто или третото вече тук от вкъщи, може да видите, че приличам на мис Пиги. Трудно ти е да се приемаш, като не знаеш какъв ще е крайния резултат.
Та тогава аз много се нараних и до такава степен се гипсирах, че аз дори не можех да отвърна на това нещо. В момента, ако някой ми каже нещо подобно, аз доста ще се защитя и нали, няма да позволя да ми се говори по този начин, но тогава може да си много слаб психически. Това е един от минусите на пластичната хирургия, че нали, след такива операции ти е малко трудно в началото да се приемеш, просто защото това не е крайният резултат и ти не знаеш дали ще се харесаш накрая, а това е решение, което ти взимаш за цял живот. Та тогава се почувствах много зле. Знам, че това момиче реално имаше проблеми със себе си, а това е една от причините вече да не сме и приятелки и това нещо рефлектира върху мен. Но просто имайте предвид, че ако някой ваш близък се подложи на такъв тип интервенция или като цяло на някаква промяна, не е хубаво така да му говорите. Ако нещо не ви харесва, запазете си мнението за вас. В такъв момент човек може да бъде много крехък и му трябва ей толкова малко, за да много да се изгуби и да влезе в един такъв порочен кръг. И може да повлияем много зле. Така че бъдете добри. Колко време беше възстановяването? Мисля, че на петия ден ми махнаха тръбите, които имах в носа, както и гипса. Това може да гледате и в другите видеа. След това много бързо, как да кажа, единствено си спомням, че не трябваше да спя настрани. Аз не можех да не спя настрани, много ми е трудно по принцип да заспивам. И спомням, че така беше тръгнал да зараства на една страна и трябваше след това да спя един ден на една вечер на едната страна, другата вечер на другата, но това също мина много бързо. Наистина възстановяването става все по-леко след първата седмица и то ви няма нищо. Примерно може да усетите, ако е зима студа навън, ви е супер студено. Не трябва да ходите по заведения, които се пуши, просто защото наистина просто не е хубаво. Запушва ви се носа, аз мислих, че няма по-толкова да стане. Отидох на дискотека и то беше може би чак след 2 месеца, но пак ми се запуши много носа, така че просто се пазете. Те са някакви такива древни неща, но най-важното е да не се докосва носа. Пазите примерно на 6 месеца, аз да ви кажа, може би до една година си го пазих и така избягвах да го опипам по-рязко и такива неща. Сега случваше, примерно спомням си котката как ми разби носа, сестра ми разби носа. Слава богу, всичко е наред. Просто трябва да се пазите, иначе най-най-кофти възстановяването е само една седмица и то после почти нищо ви няма. Въобще ли не можеш да дишаш през носа след операцията колко време? Аз си спомням, че още тогава ви казах, че като се събудих, още не ми беше тръгнала кръвта така да шурти в носа и си поех въздух и така. И за първи път в живота ми дишах по този начин. Също след това ви се запушва носа с кръв и е малко неприятно, но можете да дишате по принцип. Ако си отпушвате носненцето, примерно с клечки, ако си ги почистате, защото не може да го издухвате. Ако кръвта не е много, то всъщност и с един разтвор се прочиства, може да си дишате през носа и то даже е доста добре. Въобще не е така, както си го представях. Аз наистина си представях, че няма да мога да дишам през носа и това ме плашеше. И че супер много ще се натоварвам на ни гърдите, но беше окей. Така че, ако всичко е наред, би трябва да може да дишате и нали, след почистване. Ясно, че ви се запушва, има всякакви секрети, все пак сте след операция, но доста бързо на мен лично ми се отпуши и нямах проблем. Не си спомням точно след колко време, но знам, че си дишах доста добре. Тук имаме два въпроса, които ще прочета заедно. Едното е според теб. Единият е според теб филърът в носа можеш да попречи на ринопластика в бъдеще. Какво мислиш за неоперативните корекции на носа с филър? Аз лично преди да реша да си направя ринопластика, никога не съм обмисляла варианта за филър, просто защото носът ми имаше голяма гърбица. Щеше да стане просто по-голям, поне в моите очи. Знам, че като пропорция може би щеше да изглежда по-малък, но реално щеше да изглежда голяма. А моята гърбица наистина беше голяма и не ми харесваше. Така че не бях обмисляла този вариант изобщо. А и аз, ако трябва да съм честна, предпочитам, ако има нещо как да се махне оперативно веднъж завинаги, предпочитам този вариант, отколкото да ходя през няколко месеца, например, на нали, поддръжка. Но също така бях гледала доста тежки случаи, които се е получила някаква реакция, не знам точно, но когато хората са имали филъри преди да се оперират и тези филъри не са били разградени, след това се оперират и стават едни огромни буци. Може да прочетете повече информация в интернет, защото си нямам представа защо се случват.
Но знам, че не е препоръчително и трябва да се разгради този филър, а не да ходите директно така. Така че не си добре проучете въпроса, защото не е шега работа. Мисля, че това бяха някакви оттоци. Аз знам колко бавно се маха отток от носа. Държат ли се хората около теб по-различно или смениха ли си мнението от преди една година? Тук съм си отбелязала да говоря за онлайн хейта. Хората около мен не се държат в никакъв случай по-различно. Не мисля, че на някой ме пука, не мисля, че някой след първия месец ме е виждал като различна и си е спомнял стария ми нос и си я казва, абе, тя каква беше сонзи нос. Мисля, че хората свикват както аз свикнах със себе си, след това си е бил моя нос. Винаги мисля, че те свикват с мен, сякаш винаги съм изглеждал така. А някъде имаше въпроси и дали се забелязва, че съм оперирана. Не, напротив, даже ако на някой случайно така стане въпрос в разговор, че съм оперирана, те стоят и ми гледат носа и си казват, нямаш белия камоти, много естествено изглежда, нали? Защото моята ринопластика е затворена и съответно нямам никакъв външен белек, рязано отвътре през ноздрите и наистина човек не може да каже, че ми е оперира носа. Това беше идеята, но когато качих първото видео, че ще се оперирам, получих страшно много хейт, че това е грешно решение, че ще си изгубя идентичността, как преди съм говорила, че трябва да се приемаме такива каквито сме, сега пък ще си правя операция, колко гадно съм щяла да изглеждам, как ще си направя малко мусле, ще ме обезобразят едва ли не. И чак, може би след няколко месеца, когато ми изпадна от тока, започнах да получавам комплименти. Айде днес е няколко месеца, примерно след месец и половина, започнах да получавам комплименти, колко добре ми стои, колко естествен ми е резултата, колко им харесва и такива неща, така че искам да ви кажа. Въобще не слушате хорското мнение, защото точно тези хора, които ми казаха, че няма да има хубав резултат, след това ми казаха, че съм взела много добро решение. По същия начин беше с връщането на естествения ми цвят на косата. Така че слушайте вашия вътрешен глас, какво ви казва той и дори не искате мнение на околните, които не са професионалисти. Естествено, консултирате се с професионалисти. Такива хора може да прожектират страховете си, техните собствени страхове върху вас. Съответно, ако някой човек го е страх да се оперира, той може да ви каже, че няма да ви успешна операцията, може да ви се случи нещо лошо и така нататък. Да, това са рискове, които ги има, но в крайна сметка имайте предвид, че всеки си има такива вътрешни несигурности, страхове, които цел да ви предпази, ви казва и ви ги пуска във вашата глава, вие може да ги нямате. Така че наистина консултирайте се с професионалист, консултирайте се с хора като medical courage, които да бъдат до вас и да ви дадат искрено мнение, което да е във ваш интерес. Също така, тук е момента да спомена, че и в това видео, защото вече едно записах, което качих преди няколко дни, предстоят ми две операции, отново ще бъда придружена в medical courage, даже може би и зъбите ще си направя, ако остана време, тъй като ще ходя до Турция, ще си сложа гърди и ще си правя блефаропластика. Това ще го чувате вече в няколко видеа, но... Да, знам, че съм имала видео, в което говоря, че трябва да се приемаме такива каквито сме. Да, знам, че той е снимано преди 4 години. И да, дори в това видео казвам, че ако някой ден искам, бих си сложила гърди. Просто не е идеята всички да сме клонинги. Идеята е все пак да запазим собствените си черти и ако можем да ги подобрим малко. Така че, който иска да ме съди, аз... не мога да живея за това да угаждам на хората и... Да, в крайна сметка да не съм щастлива. Не го правя от комплекси. Напротив, супер много се харесвам. Снимам се по маски постоянно. Ако ми беше комплекс, вероятно нямаше да го правя. Вероятно щях да ходя само единствено с пушъп и може би щях да си крия тялото, щях да си слагам фейк гърди, ако искате дори по снимки. Не ми е комплекс. Истината е, че това е една грезотия, която смятам, че по някакъв начин ще ми подобри живота. Да, не ясно съм с рисковете, но ще говорим за това в друго видео. Продължавам, вече сме почти на края, между другото. Доволна ли си от резултата? Според мен изглежда страхотно, благодаря. Очакваш ли нещо повече от операцията? Има ли нещо, което все още не ти харесва? Искам да ви кажа, че с, как се казваше, 3D... Имахме 3D нещо си... 3D визуализацията, която изготви фактура. Реално ми показа точно това, което исках. Ние на момента направихме
на 3D-то корекции, промених го както на мен ми харесваше, така че стана точно това, което исках. Не съм мислила за някакви други промени. Фронтално, ако ме погледнете, съм същата като на старите ми видеа. Просто в профил точно е махната гърбицата и пак това си е моя нос. Смисъл, не изглежда като да е изкуствен, не изглежда да е опериран. И съм супер доволна. Това исках. Щастлива съм с резултата определено. Кое беше нещо, което те накара да се решиш окончателно? Заслужава ли си? Аз всъщност това го казах, че изцяло Medical Courage са отговорни за това нещо, просто защото много ги усетих, много усетих звезди, спечели ми доверието и включително сега за тези операции, които предстоят. Аз и така просто казах, искам това и това, препоръчайте ми лекар, препоръчайте ми клиника, абсолютно всичко, доверявам се на тях. Единственото ми условие беше, че искам да е един лекар, който да направи двете операции, за да може веднъж да съм по пълна опойка и да се възстановя по едно и също време. Така че ще гледате малко циркаджийски видеа, ще има може би по 2-3 видеа за операция, които ще бъдат разделени естествено, защото ще има хора, които ще дойдат само заради блефаропластиката в канала ми да гледат, ще има хора, които ще дойдат само заради имплантите да гледат, така че ще разделя видеята да не е супер объркващо, но ще съм супер смешна, как не мога да се движа и как не мога да си отворя очите. Ами въобще наистина ще е един цирк, който ще гледате към края на месеца, може би, защото в началото на месеца ще ми е операцията, но аз докато снимам, обработя, докато се възстановявам, нали, ще отнема малко време. Така че да, ще има между другото линк долу към всички видеа, които съм качила по темата за ринопластиката. Така в Instagram има highlights с още допълнителна информация и някакви неща, които съм качвала през този период. И ще има линк в описанието и към сайта Instagram на Medical Courage, мисля, че е към YouTube канала им, така че ще може. Ако искате да се консултирате, напълно безплатно, отново казвам. Ако имате някакъв друг проблем, какъвто идея, аз примерно след операцията ще си правя обща чекъп за всичко, просто преди това няма да имам кога, но искам да си пусна пълни изследвания на абсолютно всичко, да си пусна алергии, да си пусна хормони, да си пусна кръвни изследвания. Те са хората, които могат да ми помогнат. Благодаря ви за вниманието. Много ви обичам, много се радвам, че почнем да снимам пак. Тази застане ми се отрази толкова добре към YouTube. Така че ще се видим в следващото мое видео съвсем скоро. Муа!